Как създавам визията на един бранд, стъпка по стъпка? Много често идват хора при мене с въпроса: имам някаква визия, но не изглежда напълно завършена и не съм сигурна дали пасва на моя стил. Звучи ли ви познато и на вас? В следващите видеа ще ви покажа стъпка по стъпка как минавам през моя процес, за да направя цялостна визия на един клиент. Цветове, шрифтове, постове, всичко изглежда някак хаотично, а ти просто искаш да е подредено, да изглежда професионално и да си бъде в твоя стил, да пресъздава теб. Създадох мастер-клас за дизайна и в следващите 3 видеа ще ти покажа моя процес, как аз го правя, за да създам една цялостна визия за клиент, както и какво всъщност съдържа този мастер-клас. Създаването на един бранд започва с едно много просто нещо. Да си зададеш въпроса: какво всъщност иска да почувства човекът от среща, когато види визуално твоя бранд и твоята марка. В първата стъпка винаги събирам вдъхновения. Снимки, думи, идеи, цветове. Не търся нещо, което е модерно или тренд в момента, а по-скоро да изразя същността на бранда. Например, ако брандът е за йога, баланс или холистично хранене, ще търся меки, топли тонове, натурални, с линии, които да подчертават тази естественост, която има в този тип бранд. А за минималистичен стил, например, по-изчистени линии, по-светли цветове, пространство, бяло, лекота. След това създавам един борд, където обединявам всички идеи, за да видя дали съм в правилната посока. Обикновено разглеждам доста съдържание, за да събера креативни идеи и да имам насока как искам да изглеждам. Това е началото на всяка силна визуална идентичност. Да намериш усещането, което искаш да пресъздадеш с визията си. А в следващата част ще ти покажа как избирам цветове, шрифтове и най-вече как ги комбинирам, за да може да стане една цяла визуална идентичност.